Мегайдур Рекордс! Отвори тетрадката! Даскала каза, пиши правилата! Или вади 100 паунда! Влизам в час, тетрадката в ръка. Не се е математика, не се оцелява, не брат. Даскала сочи, пиши, не мисли. Тука правилата идват като присъди. Power game, не си бог, ама те правят на нула. Една грешка и ставаш цел номер едно в играта. Метагейм, не гледай, не знай, ама всички знаят всичко. Стране тоя вайб. Вади тетрадката, записвай сега. Правилата тука са закон, не игра. Power game, метагейм, учи наизуст. Щото една дума и вече си пуст. Кажеш ли здрасти, ставаш проблем. Каналите падат и ти след тях, брат, систем. Дискорд мълчи, няма звук, няма чат. Само бан лети, без никакъв шанс назад. Даскала гледа, не мигаш дори. Всеки ред е важен, тука няма прости. Пишеш бавно, ма смисъл дълбока. Че бана идва бързо като тока. Един поздрав, ведно е какво става. И вече си извън системата, те забравя. Не е ролплея, някакъв тест. Кой ще издържи без да каже нещо не на кеф. Тишина в Дискорд, каналите лок. Няма глас, няма текст, само бан и шок. Тетрадката пълна, ама смисълът нула. Оцеляваш ако мълчиш. Това е формулата. Вади тетрадката. Вади тетрадката. Вади тетрадката. Записвай сега. Вади тетрадката, записвай сега. Тука не играеш, тука си в съдба. Power game, метагейм, златен закон. И най-важното правило: не казвай нищо.